И здравейте хора, аз съм Дрибъл и сега започваме на нова поредица на Hide and Seek. Не на Hide and Seek, ами на минигеймс е поредицата. И тук ще играе различни мини игри. Нека погледнем къде може да се скрием. Горе. Качи се. Ето така. Тук къде ще е? Добре, място тук. Надявам се, чувате добре. Идея, сетих се къде. Долу. Е, точно. Не. Много лагва тук този сървър. Точно. Ето тук. What the fuck? Защо лагваш? Аз ще остана като солиден блок тук. Дано никой не намери. И ако стане нещо по-интересно, ще пусна клипа, защото няма само какво гледате да стоя на едно място. И да. Ще се видим кога стане нещо по-интересно. И ме убиха, дами и господа. Убиха ме. И сега сме сигър. Да. Ако му пусне, ще е добре. Равни сме. Да се надяваме, че ще намерим някой. Аз между другото мисля, че забрах да кажа, че бях хей бала с едно. Това не е български сервер, но хай. Не, няма. Всъщност няма да пиша. Извинявам се пак. Ако чувате кликовете на мишката. Тук почна да се хила, че видях нещо смешно през проведението. Няма казвам това. Че да не ви е смешно на вас, ролбаквама. Чакайте сега. Погледнем. Защо ме ролбаква. И да. Това ще го офнем. Все пак тук няма нитра, ще го изпълня само за survival дни. Така. Да видим къде може да се скрили. Тук. Може би горе. Не се горе. Ще сляза там, където никой не се сеща да проверява. За да видя да няма някой. Здравей! Здравей! Дани! Става младеж. Така този го омага. Убихме го. И GG. Да. И ще се видим в следващата мини игра. Да, до скоро. Ето ни следващата мини игра. Ще играем Skywars. Така. Прилични айтеми имаме. Тук стрелите и тях ще взема. Слагаме панталонките и често. Какво идваше горе само? Не. Кой? Момченце. Ти да не вземеш да гътнеш от света, бе, младеж. Диамант, легенда. Да взема и легенда, тогава се оправим. Ако не знаете какво е легенда, легенда е легендарка. Така, това тук, лък, още нямаме. Той може би е долу, не долу на крафтинг тейбъл, често. Лък! Ето го, лъкът ми.
Това не трябва, ще взем това. О, легендата. Айде. Така, легендата. Ставаме това. Уикън, с който няма трябва. Реденката тук, това тук. Вземем това. Някоя броня. Друга. Ето така. Това тук. Ще вземем кирка. И да ходим тук да гледаме какво се случва. Сега. Най-спокойно ще се скочим ето тук. Да вземем този дълнич. Насякъде има различни айтеми. Да вземем златната ябълка. Така. Прекрасни неща намерихме. Бум. И бум. Така. Още една легенда. Оп. Ще вземем това. Сега. Едно нещо е интересно. Как ще се върнем на айланда си? Опа. Шляк. Сега, много е рисковано, но мисля да се опитам да стигна до там. Айш! Ето видяхте. Не. И бум, дами и господа, тук сме. Ей така. Ся. Църкам почната бързо. Дайм джамп на меча. Ето енчантинга. Ето тук. Един бърз енчант, ще днес едно. На гребенето ще спалиме. Още един бърз енчант, Protection 1. Диамантена каска, ако намерим, ще бъде добре. Няма диамантена каска тук. Много се надявах да намеря. Да го изпърва тия полшники. И да инчерна тези две работи. Blast Protection. Ще инчерна за всеки случай и каската. Ако Infinity. Бакуп. Ти си мислиш, че не съм те видял ли бе? Така ли бе? Падай долу сега. Така. Всичко това е преджобено от всякъде. И нямам каска. Мисля, че от тук ще взема една айрен каска. Да я смена с моята. Че моята е Aqua Infinity. Protection. Още една каска. Protection. Yes. Не. Хакчо. Как се качи бе, миличък? Ти как се качи? Маха. Ще хаква той. Кой ще хаква? Маха. Ще сложих каската на брейкинг. Трябва ми Protection. Маха. И аз ще спра клипа, докато не стане нещо по-интересно или не знам. То това ще е за клипа, защото мястото ми свършва. И да, вече почва да цепи. Това значи, че нямам никакво място. Да, дами и господа, нямам никакво място в компютъра си. Ай, някакъв много сериозно ма удари. Не дей така, младеж. Няма да ме убиеш. Не. То май сме ние двамата.
Защо лагва? Добре, спирам клипа за секунда. Знаете ли какво? Екшън. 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 Айде, миличък. GG. И да, това беше от клипа за минигеймс. Доста кратък. И да, надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте и коментирайте. Чао!